Здравейте отново от мен, Людмила Стоянова. В предишното видео аз говорих за много неща и най-вече основното беше изцелителната сила на Светия Дух, на Исус Христос, на вярата и дадох примери от моя живот, как е подействало. Като загатнах на края на видеото, че имам и други преживявания, свързани с силата на словото, думите и как чрез определени стихове човек може да повлияе, или по-скоро Бог повлиява чрез тези думи на неговото моментно здравословно състояние. Защото аз мисля, че когато ние пишем нещо и когато то е предназначено за нещо хубаво, добро, това, което ни идва като думи, то не идва от нас самите. Ние сме само едни приемници на Божията сила и мъдрост. Ние взимаме това вдъхновение от невидимия свят и го претворяваме в думи. Някои хора казват, това са молитви, а други това са стихове. Разликата, може би, между двете е, че в молитвата се използват по-традиционни архаични думи, характерни за молитвите. Няма рима, а е по-скоро свободен текст, докато в стиховете повечето пъти има ритмичност и рима. И аз сега ще обясня каква е разликата между двете и защо едното е също толкова добро, колкото другото, въпреки че на пръв поглед изглеждат съвсем различни. Още в древността, за хората, които не се интересуват от история и не са запознати, по нашите земи е имало едно учение, наречено, то е тракийско, орфизъм. Орфеевото учение. Траките, характерно за тях е било, че те са нямали писменост или поне все още не е била или все още учените не са намерили тяхната официална писменост, че повечето неща са предавани устно чрез словото и повече чрез реч. Още от тогава се загатва силата на реченото или на това, което е изречено, това, което е наречено. В много древни обичаи, български, не само и по други места, има едно такова нещо наречено наричане. Много баби имат още по селата запазени тези методи за наричане, примерно на вода или наричане на предмет. Това звучи доста окултно на пръв поглед, но то има много стара древна история, още от времето на траките и от това учение орфизъм. Така, при положение, че учените са правили много експерименти с поведението на водата в различни състояния, когато, примерно, се говори на водата и се говорят само красиви думи, как тя се сменя молекулата и особено когато има растения, как те цъфтят и тяхното развитие е прекрасно и обратното, когато се говорят негативни неща, заплахи, викове, крясъци, някаква много стресираща музика, тогава много често растенията или посевите не се развиват, увяхват, молекулата им става различна, некрасива. Значи, за тези експерименти има много писани неща в интернет, даже и снимков материал и тепърва се разработва и смисъл се разследва и се правят експерименти. Защо това е свързано с нашето слово? Защото ние сме почти 70 или 80% вода, вече не знам колко бяха. И реално нашите клетки, цялото ни тяло съдържа вода. Ако ние умеем сами да програмираме собствената си вода в нашето тяло, ние сме един вид лекари сами за себе си. Дори понякога по-добри лекари от стандартните лекари, стандартната медицина, която много често се използва само за печелене на пари и за използване на страданието на някой друг, за да може друг да се облагодетелства. Така, когато ние пишем молитва, това е пак един вид наричане, само че, пак казвам, без рима, без този
без тази ритмика. Докато, когато думите се римуват, те увеличават своята вибрация, защото всяка една дума има определена вибрация. И когато много силно вибрационни думи се съчетаят в един кратък тест с рима, те усилват още повече въздействието на тази вибрация и посланието стига много по-бързо до клетката или до мястото, за което е предназначено в човека. И аз лично не съм използвала това нещо, за да лекувам някой друг човек. Аз съм го използвала лично за себе си и мога да кажа, че имало ситуации, в които мое физическо неразположение е лекувано по този начин. Когато аз преди това съм ходила по лекари и съм видяла недобро отношение, по-скоро обратното, усещането, че колкото повече ходиш, по-зле ще ставаш. И в един момент, когато имах случка, в която лекар искаше да ми изпише нещо, от което аз нямах нужда, и той ми каза: на системи ли искаш да те сложа, един вид като заплаха, че трябва да го пия това нещо, беше ми изписал нещо против разстройство, аз нямах, опитах се да му кажа, казвам, нямам такова нещо, той настояваше и имаше много такива разминавания в изследвания и в един момент аз си казах: не, аз няма повече да ходя по лекари, имам достатъчно мъдрост в себе си да се лекувам с Божията помощ. И тогава наистина си направих тази терапия с наричане на вода, с един специален стих, който той ми дойде от моето съзнание, от моята фантазия, но реално аз мисля, че този стих дойде от друго измерение или от някаква друга сила ми го даде, за да го използвам. И когато правих това, забелязах как започнах да се чувствам по-добре. Имах сини петна насякъде по тялото и те започнаха да изчезват. Но освен това, Свети Ефраим Нови също ми помогна. Това е един светец, отскоро говорят за него. Той не е толкова известен на традиционната църква. Има и книга посветена на него, на неговите чудеса, на неговото житие. Но сега искам да продължа темата за думите и за стиховете. После в друго отделно предаване ще говоря само за Свети Ефраим Нови, светеца Светкавица и защо го наричат така. Въпросът е, аз се замислих, това нещо трябва ли да го знаят повече хора? Как действа? Защото болестите и проблемите идват при хората за някакъв урок, да ги научат на нещо. И ако всеки можеше по чудотворен начин да се лекува, то е един вид намеса в Божието дело. И аз мисля, че това не е нещо, което трябва всеки да го има, да е достъпно за абсолютно всеки. Защото всеки човек е индивидуален и ако при мен е работило това нещо, при друг може да не работи. Въпросът е човек сам да осъзнае своята съзидателна сила, че може сам да си бъде лекар и сам на база това, което му казва Светия Дух и вътрешния глас, да намери своят истински вътрешен начин за изцеление. Защото пак казвам, аз мога да ви кажа думите на това стихотворение, но то може да работи само за мен или за определен тип хора, но за други да не работи. Затова казвам, това е много голяма отговорност и аз не искам да... как да кажа? Не искам да давам на празни надежди на някой, защото наистина има много тежки заболявания, които само лекар може да ги види, но искам да споделя, че хората могат да бъдат собствени лекари за себе си, с начина си на мислене, с начина си на живот, с начина си на хранене, дори. И другото нещо, това стихотворение, то е като вид наричане, също така в един момент, в който аз имах 6-часово повръщане без спиране. Значи аз съм повръщала на всеки 15 минути 6 часа, до бърза помощ бях ходила, там лекарите ми казаха, че нищо не могат да ми дадат. Плюс това бях и в друга държава, не бях в родината си и те ми казаха, ти правиш това, което
ти правиш това, което можеш най-добре, по-добре организма ти да се изчисти. Да, обаче това са 6 часа, за час в един момент започна да се страхувам, че се обезводнявам, че мога да си отида от този свят да умра, защото просто аз не знаех това нещо, кога ще спре. И с последните сили, които имах събрани в една чаша с вода, си сипах вода и започнах да си наричам водата с тези думи. И след като пих от тази вода 7 глътки, то е малко като ритуал, спрях да повръщам. И аз мога да се закълна, че това нещо се случи чудодейно за мен. Няма да анализирам причините, поради които аз повръщах, защото те също могат да бъдат обект на много интерпретации, но не искам да променям темата на разговора. Въпросът е, че това нещо се случи и за втори или за трети път се убеждавам в чудодейната сила на Словото заредено с божествена любов и божествена благодат и изцеление. Има и нещо друго. Може би хората ще си кажат, защо не ни кажеш думите, които си изрекла, за да се излекуваш. Аз също се замислям, трябва ли да ги казвам и на кого трябва да ги казвам. Защото по принцип всеки човек заслужава добро, хубаво да му се случва. Но това променя до някаква степен съдбата на човек. И доколко е моя отговорност аз да давам такова знание на другите. И това не е ли намеса в личния живот на друг човек, ако му дам, примерно, такива думи, с които той може да промени съдбата си, ако, примерно, това му е предначертано да се случи. Ако на един човек му е предначертано да има някакво, примерно, главоболие или някакво телесно неразположение, аз дам тази информация, той да се лекува, това не е ли една намеса в Божията промисъл? Добре, тогава ще се запитате, защо това ми е дадено на мен, защо аз го използвам. Защото аз много исках да намеря начин да спася физическото си тяло и да остана тук на земята. Защото осъзнах, че това, което ми се случва, не е от Бога. Това физическо неразположение не е пратено от Бога, а е от другата страна. Няма да казвам от кого, нали? Досещате се, има и обратна страна, която е противна на Божията. И тогава просто моя организъм започна да търси свои вътрешни ресурси. Всичко това, което знам, което съм чела, което съм научила и това, което ми казва интуицията, за да може да намеря път към изчистване от всичко това, което не е от Бога. Защото аз си мисля, че ако това нещо беше предназначено да ми се случи, наистина, ако Бог го е искал да ми се случи, аз, примерно, да си отида от този свят на база тези неразположения, тези думи нямаше да подействат, но те подействаха. Разговорът може би е тежък и кара хората да се замислят много и може би не искат да слушат такива теми, защото те са обременяващи, плашещи дори за някой. Но основната тема на този разговор е как ние сами може да бъдем лекари на собственото си тяло и душа. Просто трябва да се молим Господ да ни покаже пътят. Най-добрия път, защото за всеки човек изцелението е универсално. За един изцелението може да е чрез молитва, за друг може да е чрез такъв стих, за който ви казах, за трети може да е посещение на определено място или пък правене на някакво определено добро, благотворителност. Няма значение, за всеки е универсално, но човек не бива да губи вяра, трябва за всеки да търси пътя и да следва знаците, които му се дават. Мълча в момента, защото се чудя дали да продължа този разговор или да приключа, защото имам и много други теми, които искам да засегна.
но не знам дали е уместно сега или на по-късен етап. Като говорим за знаците, мога да направя отделна тема, специално за различните знаци в нашия живот, как се проявяват, при мен какви проявления имало на знаци. Но това е пак дълга тема и ще го направя в отделно видео. Благодаря все пак за тези, които имаха търпение да ме слушат до край и искам да кажа, че във всяка една ситуация, която ние сме изправени, винаги има пътечка, по която човек да излезе от нея, стига да вярва, да се моли и да намира своя универсален начин за справяне. Както казах, за едни ще е молитва, за други ще е стих, за трети може да е посещение. Въпросът е да следва знаците и да не губи вяра и надежда. Благодаря ви. Нека Бог бъде с нас.